Ако искаш перфектна кожа и равномерен златист тен, грижата за нея започва още преди лятото. Олиото за бързо почерняване Beach Glow ме спечели още от първия момент с завладяващ аромат, но всъщност има много повече предимства. Дълбока хидратация и богата естествена формула, която се грижи за кожата в дълбочина. Beach Glow е създадено да подпомогне процеса на потъмняване, като същевременно придава на кожата фин златист блясък. Благодарение на естествения си състав е подходящо както за плаж за басейн, така и за солариум, който използвам, за да поддържам тена си целогодишно. Формулата съдържа много фини златни частици, които придават естествен, ненатрапчив блясък. Кожата изглежда гладка, сияйна и добре поддържана. Тъй като продуктът не съдържа SPF, за оптимална грижа за кожата и красив тен го комбинирам с слънцезащита Beauty Fusion SPF 50+, за лице и тяло, която хидратира и предпазва кожата, след което нанасям Beach Glow. Така постигам баланс. Кожата остава хидратирана и поддържана, като същевременно придобива красив, равномерен и златист тен. Ако това е ефектът, който търсиш, може да разгледаш продуктите в сайта на My Healthy Fusion.